училище. Добре, чакам те там. Чао. Здрасти, Анджи. Какво правиш? Нищо гледам тук. Фейсбук. Добре, аз те извиках да те питам дали искаш вечер да излезем някъде преди някакви парк. Може. Добре. Към 6:30 става ли? Да. Добре, знаеш какво нещо става? Значи аз си вървя и се сблъскам с някакво момиче. Да. Какво ми го обяця страна? Да. Как си, че? Добре. Значи учене, студент. Здрасти! Здравей! Седни. Това е момичето, за което ти говоря. Приятно ми е. Георги. Яни. Приятно ми е. Яни. Добре. Значи за вечер. Добре, аз ще тръгвам до после. Добре. Ало! Ало! Искаш ли да излезем към 6:30? Добре, но къде? На пицарията. Да, но Георги няма ли да се разсърди? Спокойно, измислила съм план. Добре, чао тогава. Чао! Ало! Ало? Днес няма да мога да изляза, имам работа. Добре, утре ще излезем ли? Зависи, ако нямам планове. Добре, чао. Добре, чао. Здравей, Яни. Здравей, Анджи. Хайде. Добре. Добре. Анджи? Яни? Не разбирам, нали имаше работа? Да, но... Де да знам, Дълга история. ако ти де да знам... Повече да не сме приятели. Не деше да се карате. Анджи, защо ме излага? Просто искам да излязем с нея. Георги, разбери, не може си с тебе да излиза. Поне да ми беше казала. Сега не бъде. Защо Анчето ме излага? Поне трябваше да ме каже, че ще излезе с Янито. Това не го разбирам. Ние сме приятели. Малко ме гадно за Георги. Да, не трябваше да го пренебрегваме по този начин. Какво друго можеше да го правим? Поне да бяхме му казали да дойде с нас. Да, но... Ало? Да? Добре, айде, чао. Айде, аз имам работа, ще тръгвам. Добре, Чао. Диана! Георги, моля те, искам да ти кажа нещо. Айде утре в парка към 5. Кога ще дойди?